Здравейте! В момента ще ви покажа как да направите така, че когато натиснете даден бутон да слиза по-надолу в страницата. За целта първо трябва да отидем на съответния блок, където искаме да отидем. В случая Checkout. Влизаме в настройките на блока, след което даваме да се добави Anchor Point и тук въвеждаме някакво име с хаштаг. Така, даваме запази, след което се връщаме на дадения бутон, влизаме в настройките, след което му задаваме каква да бъде следващата стъпка и от тук от падащото меню вече ще ни излезе Anchor Point, избираме го, даваме избери, даваме и запис. И вече като влезем в самата страница, когато натиснем копчето, ни сваля надолу. Това е.